Европейската комисия обмисля мерки за налагане на време на забрана на технологиите за разпознаване на лица, използвани на публични места. Това се казва в нов документ на институцията, съобщава Euroactive. Става въпрос за период от 5 години. Ако бъдат приложени, плановете могат да спрат проекти в някои страни от Европейския съюз, включително опитите на Германия и Франция да ползва подобни технологии на гари или теща с цел превенция на престъпления. Съгласно документа, лицевото разпознаване нанася щети на личността. Документът установява, че има сектори, които биха могли да се считат за висок риск, включително здравеопазването, транспорта, полицията и съдебната система. Припомняме, че миналата година Сан Франциско стана първият американски град, който забрани технологията за лицево разпознаване. Опонентите на мярката твърдят, че с тези действия ще поставят под риск безопасността на хората и възпрепятстват усилията за борба с престъпленията.